И здравейте, момчета, и момчета, добре ще това ново видео, къде ще играем Geometry Dash World. Но тук би трябвало да ми се вижда ръката, мишката е как цъкам. Виждате, че съм играл малко, нали, колко да загрея. Нивата не са трудни, нали, първите. Ще видим колко ще успеем да минем. Музиката е много готина. Така, джъмчета тук все едно ни учат направо как да играем. Хоп. Между другото, аз се разсеях малко. Така, това, което исках да кажа е, че не може с спейсбара да се скача. Между другото, има шанс да лаги при повечето видеа, нали, на Geometry Dash има шанс да лаги. Ето сега ми... В смисъл, не, това е Geometry Dash World и може би ще лаги малко. Да, някакви реклами. Така, отиваме на второто ниво, което също доста готинко. Така. Тук не скачаме. Така. Много трудно изглежда да се с мен. Да, просто трябва да забравите да си представите, че няма анимации. Защото като си представите, че няма анимации, изглежда доста по-лесно. Между другото и на мен ми лаги, което мисля, че е заради OBS студиото, но сега ще... Хекса? Благодаря. Сега тук идваме обаче. Окей, не знам това как се случи. Ще дойдем тук и даме той. Така. Това е едно от любимите ми нива. Той е екран телефон. Сега тук имаме много... Между другото, за първи път игра с мишка самолетчето, затова може би ми е малко по-трудно. Аз мога да задържам. Окей, минахме и трето ниво, което е едно от любимите ми, New Color. Нов цвят. Нека да видим какъв е този нов цвят. Тук. Между другото, иконката е много странна, да ще съдем това. Нов цвят. Какъв е той? Искам червено и черно. Аре за сега, такива ще бъдем. За втори цвят ще бъдем... това не е лошо. Окей, това не е лошо. Така. Сега сме на четвърто ниво, което е... толкова е гадно. Очаквайте да умирам много тежко на това ниво. Това е от нивата, които мразя много. Просто са трудни. Особено напреде. Направо са толкова трудни. Сега отдолу, сега отгоре, сега по средата. Не! Окей. Добре, тук малко вече се поядосах и съм забил. Ще опитам да... Долу, горе, в средата, долу, горе. Не! Много трудно това. Долу. Долу, ама някой друг път. Така. В принцип, много бих искал това ниво да го пропуснем.
защото не го харесвам. Както и 6-то ниво. 6-то също е подобно, буквално много... Четвърто и 6-то много време ми отнеха. От първия път по някакъв... Не знам какъв начин. Добре. Наистина, това ниво е доста трудно. Изнервям се. Долу, горе в средата, долу, горе, долу. Айде! Окей. Къде ми е мишката? Окей. Отиваме тук. Някакви реклами. Може би едно мое буквално може би любимото ми ниво. Как успях да умра? Добре. Просто много е готинко. Пишете в коментарите дали искате да играете Аз ви казах! От втория път! Какво е това? Атенз... 2 пъти! В смисъл... Искам да ви кажа, че това е може би... Опа, блъснах микрофона без да искам. Може би много трудно ниво, а именно е това. Иначе музичката е готина. Схващате защо е трудно. Да. Добре. Иначе музичката е готинка. Няма какво да се лъжи, музичката е много готина. Като цяло нивото не е лошо, обаче... Така... Не! О, добре! Окей, минахме го. Сега може би на едно буквално много трудно ниво. Чакай бе, аз пък цъкнах. Така. Искам да проверя, нали мишката се вижда малко по-насам да дойде. Окей. И тук може би. Окей. Отиваме в бустак. Просто така. Доста трудно ниво бих казал. Това е наистина трудно ниво. Така, тук има да ни измамят. Обръща се наобратно, което е много неприятно. Неприятно, всъщност е готинко. Ето троншип. Така. Сега тук. Джъмп. Тройно. Тук. Ето тук. Така. Между другото не е толкова трудно. Някакво... Просто се паникьосваш. И ще е много бъл, ако не ми лаги, защото на мен ми лаги. Тук този троен шип, детонирах доста пъти на него. Ето тук на този сайк се хванахме. Е стресиращо. Не, как не успях да скоча? Сега.
Не! Пак се хванах на този сайк. Дет. Между другото, не знам заради какво, ама сигурно заради OBS студиото ми лаги. Просто ми лаги. Пак не скочих. Задоволяващи да ти се прииска да играеш. Между другото, почна много да лаги. Предполагам на вас ще ви. Просто няма как, наистина няма как. Заради OBS студиото е. Който и да гледате, така ще бъде. Наистина търсих начин, обаче не скочих. Обаче не намерих. Така. Как успях да не скоча на такова просто? Добре, сега няма да говоря, защото съм средоточен. Абе, аз скочих, бе. Що ставате? Хора, искате ли да... Ще ви предложа да... дойдем тук. Съм с крак... Не съм си закупил играта. Просто го... В коя група? Така, между другото, добре се справям, като за първи път да играя това нещо. Ама там да ли говорите? Бела. Странно. Може би, наистина. Просто ти е да си ги цъкаш 5 минути и да са... и после да спреш, защото ти става скучно. Не, чао, ще ти пратя. Чао. Окей. Не, забравих да го цъкна. Нивото ма кейф иначе. Каналът с минус. Както и да е, просто умрях по този начин. Не ти пратя, така се казва бабки. Ама канала ми... Ама защо? Така. Не, пак по същия начин умрях. Разсеях се, защото аз гледам... В момента телефонът ме заключи. Така, Заключи. така. Напред, така, така, Затваряй. така, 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 така. Добре, не и така, не и така. Така, тук ще има да съмре. Да, със сигурност. Ще подпаля къщата. Ако не мина това ниво. Кажи, мама. Не. Кажи им да спра да ти звънят. Ядосвам се. Така. Така. Сега ще го направим наново. Let's do it. Какво излязах? Така. 89% между другото хищ не е зле. И ако успя да мина тези 89%, мале, какви са тия направо са... Пак скочих. Просто се разсеивам. Сега ще мокна и ще се съсредоточа. Не. Какво? Сигурно. Дайде!
Може би малко мишката не се... Така не се е виждала, защото да. Значи, това беше от What's Your Name. Така. Значи сега това беше от видеото, сега ще се опитам да направя компилация с, нали, как съм минал всеки един левел от първия път. Окей? Така. Добре. Така. Ако не стане, чао. Аз бях Гален, ще се видим в следващото видео. Чао и до нови срещи. I could have